Българската традиция повелява, че жената се приобщава към рода на мъжа си. И в този смисъл ролята на свекървата е много важна. Да приобщи тази жена, защото тя носи нова енергия, разнообразява техния род с нещо ново. Причината за конфликтите между снаха и свекърва са съревнованието и това, че майката трудно приема, че синът и вече има нова жена в живота си. Често в основата на тези отношения стоят ревност, неразбиране и трудна адаптация към новата семейна динамика. Трудни отношения с свекърва и снаха, особено когато между тях има предварителни конфликти. Тоест, да кажем, снахата не е била желана да влезне в този род. Разбира се, това се превръща в една война по-нататъка, но дори и когато отношенията са добри, самото приобщаване на снахата в рода на свекървата и въобще в мъжовия род изисква време. Хората очакват, че това може да се случи с магическа пръчка. Днеска си в този род, ставаш Николова или Иванова и всичко става веднага. Не, това е процес. И едно време нашите предци са го случвали този процес през едни такива специални практики. Говеене се е казвало, мълчала е жената определен период от време, докато се напасне.